ще играем Brawl Stars. Не си мислете, че съм богата и много хубави скинове, бrawleri. Нямам, защото игра от известно време. И почти всеки има по един скин. Ще започна от Шели до последния. Само двама мисля, че нямат. Да, двама нямат скинове. Сега ще ви го покажа. И след това почвам да играя. Това е на Шели, Нита, Колт, Брок, Ел Примо, Барли, Поко, Роса, Джеси, Дайнамайк, 8-Bit, Рико, Дарио, Джаки няма, Бо, Франк, Гриф, Колети, Аш, Манди, Бери, Мепъл, Бъс, Чарли, Лили, сега ще ви покажа, Нанси, Моуи няма, Финкс и Хлои няма. Само трима нямат. Това са ми героите. По принцип за мен най-силната е Колети. Не искам ще игра с нея. Ще играя на... Чакайте, че тук имат някакви нови. Дали да играя на... Чакайте, че се усилих звука по погрешка. Ще играем на нокаута. Много го харесвам нокаута, той ми е любимия. Чакайте, че пия шейк и затова мълчах малко. Тук би трябвало аз да спечеля. Вижте се тук. Аз по принцип винаги така се криза да се паза, защото като ги знам какви са. Добре, убих го, yes, така. Айде, победихме. Нямам много сили. Нека ти... не успях. Давайте влизте. Yes. Ей, хора, спечелихме. Аз съм старт плеера. Супер. $14 купи. Не да видя какво му... това ще взема. Аз съм за Чарлз Дроп. След това, ето от тук се чуда кое да взема. Ще питам мои приятели дали Тик или този Супер Ер Бrawleri им казват, не знам що. Еде пак нокаута. След това може нещо друго обещавам ви, просто искам да играя на нокаута, защото нека си повече да харесва. Нека се казва Силач от нашия отбор, другия Пепси, който от другия отбор и Роналдо от другия отбор. Какво се пазите, идвайте? Къде ще ми се пазите? За нашия отбор говоря, не за тия. Само един ми остана Колт. Дай. Ударите го то с Пепси. Така. Абе, и защо ми стрелят само? Ама се опримо, нямате. И колкото се маха, че няма да знам. Добре, те други ще го убият. Отивам за този. Така. Други.
Кот, много се пази, бе. Много се пазиш, бе. Ела тук сега. Хайде, спечелихме. Аз съм фолуинг и съм стар плеер. И съм убила 4. Той е 8-bit 0, а то некъв си Давид Дисук окак 2 пъти. Окей. Те искат пак да играя с тях. Пак ще сме заедно. Ворон. Пак сме същите, за да спечелим. Той има разлика с какви броуъри си, защото има едни много по-слаби, други много по-силни и така нататък. При само Рико остана. И защо се връщам, бе? Brawl Stars Forever. Вика. Исках да го оцеля някак си. Дали той е много... Кай само то Едгар, това ли търсим, а не чувам го. Ей! Пак съм фолуинг и съм стар плеер. Пак искат да играя с тях. Много сте зле, само искате да играя. За вас. Не, пак ще победим. На 100%. Ама той се сменил, бе. Той е... някакъв друг. Така. Ел Примо, къде, бе? Brawl Stars за винаги. Абе, къде стреляш, бе? Съм от твой отбор, пак. Никой няма стреляш. Особено не. Разбрани. Не стреляй ти, защото аз съм много по-силен. Аз съм много по-силни от тебе. Аз съм силен. Окей, пак сме на нокаут със същия. Така убийки. Пик е супер слаб. Така спечелихме. Малко отидох без искам в страна. Мале да не умра. Все пак аз никога не умирам тук. Нокаута. Ако умра веднъж, ще се стрелям и аз. Не! Само аз останах и загубих. Тике, той е много силен, бе. Не мога да му смогна. Мале да не ги победим, че не само побеждаваме. Добре, спечеляхме. Шестдесет и 6 купи получих, представате ли си? Колко много е това. Да ми се пада. Добре де, ако играя... чакайте, че... Добре де, имам един въпрос.
Ако така постоянно играем на едно и също, това означава, че така ще печеля. Окей, аз ще играя на шоудауна. Искам... Айде соло ще играя. Да видим дали ще спечеля. Ох. Така, аз даже тия неща не знам за какво са, ама ги взимам. О, не дойдоха двама. Мама, моля ти се, не е. Ах се. Добре, бих я. Ох, не. Мърте. Що всички идват само при мене, бе? Ще умра. Махайте се. Щях да умра за тях. Ама па ще победа. Моля, наистина тая е много силна. Колко как ще стане, бе? Той е най-слабия герой. Пак ще играем. Ох. Е така, само ще играя, докато не ми мръзне на това. И просто да. Някой се кръстил. Мяу, мяу. Ех. Почваме. Уф. Пая. Аз това ще я убия. О, не. Белата 1000, бе, като бъдете гледали. Лили била много силния герой в Brawl Stars. Тя колети е най-силна. Отгледам. Кое това на екрана ми, бе, да се маха веднага, че ми обърква. Ево тук пишат направи. Ако съм. О, не. Казва, че не знам кой да целя. Дайте малко се зареди, ако обичаш. Опа. Па спечелих. Много съм добра, бе. Плюс 13 купи. Ох. И хора, ако има коментари във видеото, напишете в коментарите дали се справим добре в Brawl Stars. Искам да ми кажете честно. И ако и вие играте, ми кажете колко време играете. Шери, но тя Шери... Аз не мога да оцеля. Оцеля. Просто ми е интересно да видя да... Не, че ми е интересно, от колко време просто си играете Brawl Stars или изобщо дали се чува за тази игра, дали я знаете. Нещо от този сорт. Кажете. Напишете в коментарите. И каквото нищо не прави. Това нямам сили вече. Защо го пусна? Гледай как се сборичкаха тук пъти нова. Новините на нова ли?
Другата е тази много силна, аз много иска. Убий! Play again. Няма значение и да взема начин си ще скупи. 6-7, шегум се бе. Добре, това 6-7 малко ми прозвучава много странно, някакси като някаква седна обида, псовня, нещо такова. Между другото, искам да напишете в коментарите, играете ли Steel Brainrot в Roblox? И ако играете Roblox, ми кажете как се казвате, за да ви имам. И ако играете Steel Brainrot и нямате хубави брейнроти, аз ще ви дам. Мама! Ще умра! Това е много силен бе. Момичката му. Баба Мецана. Чао, бабо Меца. Бегай си тука. Сей ти ли дойде да ме дразниш, а? Ай, ще ти. Оф, шокдаун, стоя ли? Той ще ме убие на 100% бе. Гайс. Гайс, наистина не стоя, то ще ме убие. Айде излизам. Не, това е код? Къде он ме бъде? Мале, код е много силен бе, той ме уби. Тиле хора, това е инсейн. Инсейн, код ме уби. Аз имах живот, щях да го убия. Буквално като съм играла играта, не пак ли код? Трябва да го убия направо още сега. Че отвърстите ме. Те там вече се бурчкат. Нека си зареда патроните. Ела тук сега. Не ми бягай. Убихме го, супер, вече го няма код. Без това много дразни. Това е Едгар ли? Хора, няма да играя на това вече, нищо не станах много силна. Я видим колко копи сме взели. 91 копи, хора. Колко много копи. Аре, ето. И след това мога да взем Чарлз Дроп. След това някой учия, аз ще взема... Хора, кой да взема? Не знам. Просто ще взема Тик. Но той не е силен Тик. Тик не е силен. Он е от другия с това. Така. Ще играем на нещо друго. Добре. Чакайте малко. Добре, тия лищетата където са, ще имам за код Брок, Елпримо, Дайнамайк, Бо, Франк. Добре, първо ще започна с код. Не малко да го заредим. Окей. На кой имаме ли ще да играем от тези? На никой, просто ще си избера аз. Окей, ще играем на Haste Save зоната. За да видим. Аз съм най-слабия герой сега. Аре бе, Рико си, то се нарекал Рико да идва, защото дали тая има, той с огъня бахтия като.
Та с огъня, знаете ли колко е силна? Гледай, слагат си защита. Откъде се слага тази защита? Силен е код, бе. Не знае. Те почти. Как се слагат защитата, бе? Спечелихме. Рико беше от нашия отбор. Не мога. Искам да сме френд. Дали инвайт на Ана. Плюс Рико. Добре, колко пъти имаме да играем на това лище с той. То пише Win 5 battles with Cold El Primo or Clancy. Окей, 2 съм минал, още 3. Айде, почваме. Да видим какво ще стане сега. Много съм уморила. Малко пръстите ме заболяха. Не, Барли, не стреляй сега, бе. О, не, още един Колд. Ужасно е. Мраза, когато видя Колд. This is too easy и след малко съм dead. Да, бе, искам да го... Махай се! Махайте се всички мразави. Не, тази много... Тази... Давай, махай се там, махай се. Бегайте, бе. Бе, почти. Добре, че са те. Добре, че бях в бос с тях. Стар плеер съм, супер. Така. Остават ни още 2. Пали съм с тия същите, бе. А не. О, добре, че се тази бухалката тук. То 6-7 няма да се спре с Клоуи. То Клоуи не е силен по принцип. Доколкото знам, да.
Съжалявам хора, че не говоря, просто я в момента пия и ям едновременно и за това съм толкова стиха. Защо вика моята майка? На моята майка да не казвам. Да не нарисуваме нещо, много ми се рисуваше. Айде, спечелихме. Нали помните какво ви бях казал по-рано? Ако не, няма проблеми. Още един батъл и готово и печеля 500 XP. Аре бе, аз после ще излизам, така че това видео ще е супер много дълго, около един час някъде сигурно. И ще играем един час. Пиу. Не, директ. О, не, Едгар е тук. Едгар е тук. Не, проблем. Едгар. Отивате да им стрелят това, че тук не вижте ли ще ни... Добре, че тая тук. 6-7. То не беше ли в други отбор? То 6-7. Еми аз ще казвам някой път 6-7. Ние ще така се нарича. Що ми те? Добре, тук е нещо много умирам. Просто ние сме те са по-силни от мен. Аз и да мина нищо не става. Абе да махайте го това тук. Да се махне, да го убиваме, да го няма до живот. Спечелихме, хора. Спечелихме. Така. 39 купи. Омага. Да отидем тук първо. Стара. Нищо не се получи. Все баш на най-хубавия. Защо супер рейр? Аз исках нещо епик, месик, подобни. То нищо и половина. Така, каква карта сега? Добре, колист след това какво имам? С Брок. Къде тук с Брок да пишем? Уин. С така батълс да играят. Айде на нокаута ще се опитам. След малко, значи 29 минути това видео вече. Около 30 минути. Така. Дано да сме силни. Че пътя шелита. Ние ще спечелим. Представях си да има един чат и пише с тях каквото искаш. С твой отбор, с другите. Само Шели ли остана? Шели ела тук. Гледа тази Шели, това е нахална. Тук добре ще е скъпа даже. То дете играе де. Или голям човек, никой не знае. Аз ще стрелям Шели, защото тя е маква. Ще да умра. Айде, победихме. Аз съм фолуинг, аз съм стар плеер.
20 батълс да изиграя. Окей. Сега имах и с кой друг мога. Брок, Дайнамик и Франк. Добре, който е подред. Да видя. Брок, Дайнамик. Вече мина половин час и 50 секунди. Какво не съм? Аз даже не съм силен. Що трябваше изобщо с него? Не съм силна. Не ми кача много зле. Давай, умирай. Що много. И другото, той е силен доста, той затова него ще си купила. Много съм зле, как ще трябваше с него. Макс Реве. Дела бе, Рико, искаме да те убием, защото след малко. Деле, Рико е доста силен. По принцип не зависи от героя какъв е, дали е по-силен или по-слаб, а зависи от теб дали ти си по-силен в самата игра. Защото можеш, например, ти такова да те стрелят и така да ги заобикаляш, нещо да ги стреляш. Примерно. Не, та ще умре. Ами ще ги убие, само той е сама. Челихме. Не знам, не бях силно, умрях само 2 пъти, никой не съм убила. Просто нема и да играе. Чакай, може да взем герой. Може то гъза да взема. Айде, взимам го гъс. И то не ми показваше, че мога и него да взема. Други. И този ли го има в лист бе гъс, малък гъс. Гъс. Какъв е то гъс? Мръс гъс. Я му сложа някакъв скин да му купа, ако има пари. Words aren't always enough. Get him, Spooky! Нямам за това. Много искаме това патето. Много харесвам това пате. You should be more careful. Мога и златни да взема, то но много тъп. Words aren't always enough. Добре, да имам 28 диаманта, то ми трябва 29. С един диамант. Добре, тук след това какво трябва да взема? 10 диаманта, супер. Ще мога да взема. Много искам да отварям, представях си на всяко е такова да има само такива Чарлз Дроп, такива джемове, такива също, диамантите и мегабокса. Ето. Какво да играя? Трябва 10 неща да изиграя с гъза.
Локалата ще играем. 10 батълс ще мина с гъза. Ще му викам гъз, защото така се казва. Гъза. Ще му викам. Малко странно звучи, що се говори гъз. Сигурно идва от някаква дума. Sometimes you gotta fight. Някаква странна и за това. Сигурно нещо означава за самото това. Делеман е доста силен. Доста е силен. This could get dangerous. Ма е силен. Доста е силен. Нещо не стана в него силна. Какво не става? Спечелихме, аз съм фоловинг. И другата. На мен малко ми омръзна Brawl Stars, така че може и видеото да го спираме. Затова до следващия път, ако искате втора част за Brawl Stars, напишете в коментарите, ако има коментари. И да, чао от мен и сега може би ще играем на Roblox. Чао, хора!